историята на модата пази място само за най-талантливите, но от тях велики са само тези, които успеят да предадат знанията си на своите ученици и така да продължат да диктуват тенденциите чрез своите последователи. Всъщност, кои са най-добрите учители сред големите дизайнери? Защото, доколкото разбрах, тъй като вие с Албена водите много интересен разговор винаги, доколкото разбрах, има и велики дизайнери, които нямат велики ученици. Най-големите дизайнери обикновено оставят много дълбока следа. Те могат пряко да възпитат свои ученици и те на свой ред други ученици, има достатъчно примери в това отношение, но те могат индиректно да въздействат по принцип. Но ако трябва да говорим вече с конкретни имена, то има много любопитна закономерност в това отношение. Да вземем Кристобал Баленсиага, който е за мен един от най-сериозните класици в сферата на модния дизайн. Безброй са неговите ученици, които са работили при него. С кого да започнем? Примерно, майката на Пако Рабан, която е учител на собствения си син, и самия Пако Рабан. Пако Рабан е работил за Баленсиага, Юбер Дю Живанши, Андре Кореш и много, те са десетки имена. Примерно, аз съм правил опити да сравня какво става не само с ученика на учителя, но и с ученика на ученика. И веднага давам пример отново с Кристобал Баленсиага. Между прочим, може би тук е редно да кажем неговата максима. Той е смятал, че един дизайнер трябва да бъде архитект на кройката и скулптор във формата. Та ученик на Кристобал Баленсиага е бил велики Емануел Унгаро, а ученик на Унгаро е бил Джан Батиста Вали. И Джан Батиста Вали е искал да работи за Унгаро, защото е обожавал Баленсиага и е знал, че по този начин, макар и индиректно, през поколение, той ще се умее да улови магията, изкуството, занаята казано съвсем точно. Монака ще Диор е оставила много, много, много наследници. Точно така. Изследвал ли си ти в тази посока? Към днешна дата къде я преоткриваме? Лично са ми го казвали няколко души това. Единият от тях е Пиер Карден, който се е учил от Мусю Диор. Другият е Жан-Луи Шерер, който редом си в Сен-Лоран и двамата съвсем млади работят за Диор. В самото начало на своята кариера, когато Диор умира, все пак решават и в Сен-Лоран, който, ако не се лъже, само на 21 години, да поеме модната къща Кристиан Диор. И тук също е много добре да си даваме сметка, че Диор е дал много мощен тласък на, би го нарекал, бароковото, красивото, естетическото направление във френската мода, което и днес по много оригинален начин Джон Галиано интерпретира с тази театрална пищност, с този артистизъм, с този култ към женствената, към романтичната, към издигнатата в култ класическа красота. Да. Към днешна дата как може ученик да попадне на стаж в голяма модна къща? Изобщо какъв е пътя да отидеме при големите да се учим? Големите към днешна дата. Ще ти отговоря, само искам да отбележи то. Ти наистина, общо взето, се занимаваш студент и ти обичаш да отглеждаш таланти. Благодаря ти. Дано да е така. Но факт е, че нашата консултантска къща има стипендианти и у нас и в чужбина. Помагаме. Бих искал само преди да отговоря на въпроса за как се попада на тези места, още две думи да кажа за връзката между учителите и учениците. Тъй като това е много любопитно. Общо взето, духа, философията, концепцията на учителя се предава дори понякога на подсъзнателно ниво на неговите ученици. Давам пример веднага. Пиер Карден, един от най-големите новатори, изобретил стила космос, овалната форма и така нататък. Велик реформатор. Негов ученик е Жан-Пол Готье. Лошото дете, или както го наричат, ужасното дете на френската мода. А ученик на Жан-Пол Готье е Мартин Маржела, който е само с няколко години по-млад от Готье, но той е едно от най-ярките имена в сферата на така наречения деконструктивизъм. Едно от най-оригиналните направления в модния дизайн, който всъщност тласка модната напред, защото модата не е само консумация, не е само елементарно харесване на едно или на друго нещо. И сега на въпроса. Най-големите посещават ревютата на ЕСМОД, на Central Saint Martins, на големите колежи в Милано и оттам си избират своите стажанти. Примерно, Веско Йорданов, нашия дизайнер, ми е казал, че него Лойд Клайн го е избрал, когато е бил дизайнер на Гре, след като е преглеждал хиляди скици
на стотици, може би хиляди студенти. И той избира тъкмо онзи, който смята, че ще му бъде достоен ученик. Друго, ето, например, Милена Добрева попадна при Вивиан Уестуд, Мария Дойчинова попадна при Хюсейн Чалаен и при редица още други големи имена. За да попаднеш там, ти трябва все пак по някакъв начин да дадеш сигнали, да изпратиш послание, че работиш, че искаш да се изявяваш, да се явиш на конкурс. Т.е. съвета, който бих дал на студенти, на ученици, на колежани, работете, показвайте, не се страхувайте, не се срамувайте. Бъдете активни, изпращайте днес, поне това е лесно. Съвсем в реалността е нашата гостенка отзад, която, на която и се прави вълшебна прическа. Не чувам сешоара да шуми, значи Даринка вече е готова. Готови ли сте? Ма ни толкова бързахме. Тема е изключително интересна и искахме да чуем и нещо. Люба винаги е много подготвена, но няма значение. Прекрасна. А, виждаш ли нещо? Добре, че... Проследи ли? Да, проследи ли колко коса падна? Не е черен декор. Така, побутваш отназад падналите кичури. Искам да ти кажа, че си фантастична. Диди има така необходимост да се намеси. Кажи ми, Диди, какво си решила да правиш с нашата гостенка? Аз искам да акцентирам върху нейния тен, тъй като ми харесва нейния тен, бялата кожа. Ще го оставя, ще го подчертая. Също така смятам очите да бъдат в по-графични нюанси, да бъдат очертани графично, нещо, което давно не сме правили. Смятам, че ще бъде интересно. И до някаква степен те ще подчертаят нейният цвят на очите. Той е много интересен, между синьо-зелено. Да. Което наистина кристални, много красиви очи. Смятам, че това графично изразяване на очите ще ги подчертае. Червилото може би ще бъде в малко по-така малинови оттенъци и съвсем лек руш на буските, малко улицки оттенък. Да. Смятам, че ще се получи добре. Сега, забравих нещо, което никога нямаше да си проста. Дари, заслужаваш аплодисментите. Благодаря ти много. Диди, можеш да се заемаш с грима на Валя. Знам, че ще бъде много красива на финала. Съвременната мода е вдъхновена от миналото, гледа напред, но обитава настоящето. Има няколко открития, които са ни завещани от най-великите дизайнери на всички времена, без които днешната жена не може. Да видим кои са те. Най-големите открития в облеклото и до днес се ползват от всички жени по света. Можем да определим няколко от тях като най-значими. Първо, сутиена съществува от началото на 20 век. До средата на 20-те, сутиените са без банели и имат за цел да сплескват бюста. През 20-те и 30-те години компаниите започват да произвеждат варианти с банели. Тогава започват да поставят и подплънки. Малката черна рокля се появява през 20-те години на 20 век, създадена въз основата на семплата женска риза. Превръща се в едно от основните облекла за коктейл и заема важно място в женският гардероб. Тя е лансирана от Шанел и Молиньо през 20-те и 30-те години. Малката черна рокля става много актуална за определен период през почти всяко десетилетие. Тясната права пола е въведена от Пол Пуаре през годините след Първата световна война. Тя е отречена от папата, усмивана от карикатуристите и става повод за ожесточени дебати. За разлика от нея, клошираната пола създава истински бум през 50-те години на 20 век. Тя се свързва с ерата на рок-н-рола. Въпреки че в началото на 19 век Сара Бернар носи само панталони, те стават популярна женска дреха едва в началото на 20 век. До началото на 17 век чорапите се плетат на ръка от памук, куприна или вълна. През 18 век машинно плетените се търсят все повече. През 40-те години на 20 век започва производството на найлоновите чорапи. Чорпогашниците столетия наред са свързвани единствено с театъра. Появяват се през 60-те години на 20 век като алтернатива на дългите чорапи.